Добър вечер, драги зрители! Вие сте с централната емисия новини на телевизия Черно море. За да се реши въпросът с данък уикенд от управленска гледна точка в една фирма, би трябвало менеджерите да забранят употребата на дълготраен актив за лични цели, смятат експерти. Според специалисти, неяснотите около предложението за новия данък са твърде много. Казваме, че има ползване на дълготрайни активи както за фирмени, така и за лични цели. Но никъде не се казва кои хора в България ги ползват и за двете цели или ги смесват. Това каза управляващият съдружник в консултантска и аудиторска фирма Симеон Симов в отговор на въпрос за философията на данък уикенд. Работниците. Аз не съм чувал работник да ползва подобно нещо в частта кола или нещо друго. А служителите? Ами, сякаш не съм чувал служители да ползват подобно нещо. Отиваме до управителите. Добре. Да определим обаче, ето в новия закон за счетоводство за първи път има определение за ръководител. Управител. Говорим за това, че той има договор за управление и контрол. След като има договор за управление и контрол, всъщност той на какъв работен ден е? Той работи 8 часа, в 5:30 е напуснал предприятието и е забравил вече, че е управител, или той работи денонощно. Според Симов, често в България вместо да се осигури среда за приходната част, се ограничава признаването на разходи за данъчни цели. Той смята, че в предвидения данък уикенд има скрит капан, свързан с това, че много от фирмите до сега не са допускали, че може да имат дълготрайни активи за двойствена употреба. Следващия момент, върху който би трябвало да очакваме да се концентрира данъчното мислене, то е, ами да, хората декларират, че ползват активи за лично ползване в техните фирми, значи те имат доход, който обаче доход предполага да бъде обложен. Веднага възниква въпроса с осигуровки, без осигуровки. Тоест, май ще ни трябва доста време, за да продължим нататък. Според експерта, все още са твърде много неяснотите в предложението за данък уикенд. По думите му, управителите би трябвало да забранят употребата на дълготраен актив за лични цели. Нито една общинска болница няма да бъде закрита, съобщиха от Министерството на здравеопазването. Здравната карта гарантира на всяка болница възможността да продължи да изпълнява пълния обем на извършваната досега дейност, както и финансирането. Нито една общинска болница няма да бъде закрита вследствие на националната здравна карта. Това съобщиха от Министерството на здравеопазването. Картата гарантира на всяка болница възможността да продължи да изпълнява пълния обем на извършваната досега дейност, както и че ще получи пълното финансиране за това. Картата трябва да осигури справедлив и равнопоставен достъп на всеки гражданин до системата на здравеопазване. Националната здравна карта няма да определя финансиране и с кои болници да сключва договор здравната каса. Нейната цел е да покаже достатъчно ли са лечебните заведения, специалистите и медицинските дейности, както и да осигури качество на медицинската помощ. Целта не е да се закриват болници, а да се намалят неизползваните легла в тях и така да се оптимизира системата чрез преобразуване на излишните легла в такива за долекуване, тъй като картата е установила дефицит именно на легла за продължително лечение. С около 70 лева е нараснала средната работна заплата през декември миналата година, отчитат от Националния статистически институт. Най-голямо увеличение има в секторите образование, недвижими имоти, финансови и застрахователни дейности. Средната брутна заплата през декември миналата година е била 973 лева. Спрямо предходните два месеца се отчита ръст от около 70 лева, сочат данни на Националния статистически институт. Икономическите дейности, в които е регистрирано най-голямо увеличение на средната месечна работна заплата, са образование 17,5%, операции с недвижими имоти близо 7% и финансови и застрахователни дейности 6,8%. Икономическите дейности с най-високо средномесечно трудово възнаграждение в края на 2015 са създаване и разпространение на информация 2050 лева. Производство и разпределение на електрическа и топлинна енергия и на газообразни горива – малко над 1600 лева. Финансови и застрахователни дейности – 1620 лева. Най-ниско платени са били наетите лица в икономическите дейности – хотелиерство и ресторантьорство – 575 лева,
други дейности над 630 лева, административни и спомагателни дейности почти 700 лева. Доброволци ще дарят храна и дрехи на бездомните, настанени в приюта за социално-учебния професионален център Анастасия доктор Железкова във Варна. Желаящите да помогнат може да занесат дарения и на място в дома, който се намира на улица Петко Стайнов, номер 7. В съботния ден на фермерския пазар, който се намира в един от големите търговски центрове във Варна, десетки се отзоваха на родила се спонтанно инициатива в социалните мрежи. През целия ден доброволци набираха дрехи и храна, които ще дарят на настанените в приюта за бездомни. Той се намира в социално-учебния професионален център Анастасия доктор Железкова и в момента там са настанени около 100 души. Повече носят дрехи, също хранителни продукти, но хубаво е, че има доста топли дрехи, има топли обувки. Основно ние призовахме за мъжки, тъй като мъжки е контингента над 18 години. Според организатори на инициативата, хората пожелали да дарят храна, топли дрехи и надежда са били много. Десетки, мога да кажа, просто не сме ги броили, но доста са. Доста са и утре ще бъдат тия хора облечени и нахранени, но тъй като говорим за по-дълъг период, до края на март, говорим за 100 човека, не са малко като бройка, нека да продължи инициативата, да не ги забравяме, както ние няма да ги забравим и следващите студени зимни дни. И ако в по-студените зимни дни понякога имаме склонността да се оплакваме, нека не забравяме, че за някои те са ежедневие. Да благодарим за това, което имаме и да помогнем на тези, на които животът е поднесъл по-големи изпитания. Служители на полицията и на Агенция автомобилна администрация започват проверки на шофьорите за винетки. Водачът е длъжен да предоставя при необходимост валиден документ, доказващ плащането на винетката. Изключения са случаите, когато стикерът е придобит безплатно от лице с 50 и над 50 на 100 намалена работоспособност. Започват проверки на пътна полиция на територията на цялата страна. Униформените служители ще контролират дали шофьорите имат винетни стикери. Полицейските действия ще се синхронизират с местните структури на Изпълнителна агенция автомобилна администрация, както и на мобилните групи на Агенция пътна инфраструктура. Припомняме, че винетната такса се заплаща от собственика или ползвателя на пътното превозно средство след деклариране на регистрационния му номер. Винетката се състои от две части. Първата е оформена за еднократно залепване в долния десен ъгъл на предното стъкло на автомобила и е осигурена срещу фалшифициране с защитни знаци. Водачът е длъжен да предоставя при необходимост валиден документ, доказващ плащането на съответните такси в съответствие с тарифата от Закона за пътищата. Изключение са случаите, когато стикерът е придобит безплатно от лице с 50 и над 50 на 100 намалена работоспособност. Увеличават се заболелите от грип и остри респираторни заболявания във Варна, съобщиха от регионалната здравна инспекция. Най-много са случаите във възрастовата група между 15 и 29 години. 17 души са приети с диагноза грип във Варненската инфекциозна клиника през седмицата. Това съобщиха от регионалната здравна инспекция във Варна. За сравнение, от началото на месеца болните от грип във Варна стават 21 души. Двойно се е увеличил броят на болните от остри респираторни заболявания спрямо същия период на миналата година. Данните показват завишени стойности при всички възрастови групи и все пак най-много са заболелите между 15 и 29 години – 179 души. Бебетата до 4 месеца са 124. През седмицата с осложнения след вирусни инфекции и настинки са регистрирани 40 лица – с диагноза остър бронхит, а други 7 с пневмония. За сега не е обявена грипна епидемия във Варна. Учениците ще бъдат на училище в понеделник. Предстои ново заседание на областната комисия за борба с грипа и острите респираторни заболявания на 15 февруари, понеделник. Икономическият ръст се ускорява до 3,1% през четвъртото тримесечие на миналата година. С основен принос са крайно потребление и инвестициите на компаниите, докато този на износа е по-слаб. Икономическият растеж на България продължава своя възход. През четвъртото тримесечие на миналата година българската икономика расте с 3,1% на годишна база. Това показват експресните оценки на Националния статистически институт. С основен принос са крайното потребление и инвестициите на компаниите, докато този на износа е по-слаб.
За същия период брутният вътрешен продукт достига 24 милиарда лева. През периода реализираната добавена стойност в икономиката е за над 20 милиарда лева и се покачва с 1,3% на годишна база. Най-голям принос за растежа имат крайното потребление и инвестициите на компаниите, докато износът играе по-малка роля. Крайното потребление, което в стойностно изражение възлиза на 18 милиарда лева, се забързва до ръст от 2,5%. Инвестициите на компаниите растат. От своя страна, импортът забавя годишния си растеж. Външно-търговското салдо е отрицателно, отчита Националния статистически институт, след като вносът надвишава износа. Търговският дефицит е за над 1 милиард лева. Към международните новини. Гърция е парализирана от блокадите на фермерите. Хиляди земеделски производители и животновъди пристигнаха от цялата страна в столицата Атина, където с тракторите си успяха да пробият кордона пред сградата на парламента и да запалят огън. Те протестират срещу готвените промени в данъчната и пенсионната система. Още от света в следващата хроника. Папа Франциск и руският православен патриарх Кирил подписаха в Хавана историческа съвместна декларация, в която изразяват съжаление от загубата на единството между християните и пожелават то да се възстанови. Осъзнавайки, че остават много препятствия за преодоляване, ние се надяваме, че срещата ни допринася за възстановяването на това искано от Бога единство, заявяват водачите на Римокатолическата и на Основната православна църква в документа. Сирийският президент Башар Асад заяви, че е решен да си върне контрола върху цяла Сирия, но предупреди, че сраженията срещу бунтовниците, които се опитват от 5 години да го свалят от власт, може да продължат дълго. Не е логично да кажем, че има част от нашата територия, от която ще се откажем, заяви Асад в ексклузивно интервю за Франс Прес в сирийската столица Дамаск. Той заяви, че иска да води преговори с сирийската опозиция, като същевременно продължава да води война срещу въоръжения бунт. Германският канцлер Ангела Меркел е уверена, че може да бъде постигнато споразумение за запазване на Великобритания в Евросъюза. В реч по време на вечера в германския град Хамбург, на която присъстваше и британския премиер Дейвид Камерън, Меркел заяви, че британските предложения за реформи на блока са разбираеми. Спорната точка в преговорите между Лондон и Брюксел остава ограничаването на социалните придобивки за европейските мигранти. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 вътрешен 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Вие останете с програмата на телевизия Черно море. Хубава съботна вечер!